Какво е най-лошото нещо, което ти се случи по време на ретроградните планети? Да дойде COVID. А за сега, за този период? За този период, може би ми да университета. Университета? Да го започваш или? Мисля, че да, общо взето да го започна. Добре, а според теб коя българска личност е илюминат? Христо Ботев. Добре, а според тебе има ли извънземни на Земята? Не, няма. Не вярвам в тези неща.